Здравейте, приятели! Аз съм Нико и в момента се намирам на стадион Христо Ботев във Враца. Днес ще ви представя най-добрите моменти от мача Ботев Враца срещу Лудогорец. Приятно гледане! Сега ще се срещна с мениджърите и футболистите на двата отбора. Journalist. I have a YouTube channel. Okay. Nikos Vlogs. Do you remember me? Of course. Give you the gloves. Yeah. Can you take photo? Thank you and good luck in the season. Кой ти е любимия вратар? Любимия вратар? Едно време беше Ван дер Сар. Той ми беше идол, той ми беше любимия вратар. Защо? Защото начин, по който пазиш на вратата с спокойствие, което извършваше и даваш сигурност на съотборниците. Може ли да дадеш някакви съвети при изпълнение на дуспа, какво трябва да се извършва от вратаря? Всичко е дусет, според мен няма някакви такива техники и тактики, всичко е дусет, каквото сети вратар. Добре, искам да те поздравя за твоето представяне днес. Определено си играч на мача. Лека вечер. Do you like Bulgaria? Yes, I'm happy in Bulgaria and my family is happy here. Dobre Ludogorets is the best in Bulgaria and I'm happy. Okay, thank you. Do you like Bulgaria? I like. For me, it's beautiful country. I'm here 3 years, so I like too much. Do you like the Bulgarian food? Yes. Which is your favorite traditional food? The salata. Шопска салата. Да, шопска салата. Do you know any Bulgarian words? I know a little bit. Аз знам малко. Аз мога да говоря малко, разбирам, но е трудно за говоря. Yes, very well. Thank you very much. Good luck in the season. Thank you. В момента на вашите екрани виждате мениджърът на Лудогорец Руй Мота и мениджърът на Ботев Враца Христо Янев. Но трябва да има поне по двама човека на пост, така че... Първенството свърши, тия да се направи за леки. Има само един нападател. Браво! Някой наш ще го провокира, той го точно.
Край на матча между Ботев Враца и Лудогорец. Резултатът е 0-1 в полза на разградчани. Аз бях Нико. Чао и до нови срещи! Абонирайте се за Никос Влогс. Can you say it? Say what? Абонирайте се за Никос Влогс. Very good. Me, I cannot. Абонирайте се за Никос Влогс. Абонирайте се, Каринизов. It means subscribe to Nikos Vlogs. Абонирайте се за Nikos Vlogs. Абонирайте се, Каринизов. Thank you.